Хоризонт Европа е рамковата програма на Европейския съюз в областта на научните изследвания и иновациите за периода 2021-2027 година. Това е водещата инициатива на Европейския съюз за подкрепа на научните изследвания и иновациите от концепцията до пазарната реализация и се допълва от националното и регионалното финансиране. Хоризонт Европа е продължението на програмата Хоризонт 2020 на Европейския съюз. В рамките на програмата са включени различни мисии, които очертават амбициите на комисията в насочване на научен потенциал към определени икономически сектори. Един от тях е земеделието, а мисията, за която ще говорим с някои от българските участници в програмата, е свързана с здравето на почвите. Доцент Лъчезар Филчев от БАН е член на съвета към мисия за здраве на почвите и храните към Хоризонт Европа. Ето какво сподели той. Мисиите са един нов инструмент за програма Хоризонт Европа. Те бяха създадени като отговор на междинната оценка на програмата, нейната ефективност, която е станала 2018 година, и в резултат на тази междинна оценка са дадени препоръки, че е добре програмата да е таргетирана или по-скоро да отговаря на обществени предизвикателства, вместо да бъде само, как да кажа, преди всичко проектно ориентирана, т.е. трябва да има някаква мисия, която да е над целта на самата програма и тя да е съответно с много по-дълъг период на действие, така че да може да постига някакви по-дългосрочни цели. По програмата във всяка страна членка е създаден експертен съвет от учени, представители на бизнеса и държавната администрация, които очертават основните приоритетни цели за конкретната страна. Минахме през един доста дълъг период в самото начало при дефинирането на здравето на почвите, в което стана ясно, че такова нещо не е направено в Европейския съюз. Тоест имаме много информация за почвите, най-различна, най-разнообразна, която се събира от самата Европейска комисия, от Европейската агенция по околна среда и различни институции, включително от национални агенции и институции. Обаче нямаме една универсална методика за оценка на здравето на почвите. За да се случи това, не трябва ли да има системен мониторинг на тези почви в годините назад? Имало ли е такъв в България? Има ли данни за това? Точно в момента работиме по това, по тази тема. Благодаря ви за въпроса. Преди един месец буквално бяхме принудени, след като направихме, как да кажа, черновата на, или как трябва да изглежда всичко, плановете за мисията, и бяха публикувани след всички обществени обсъждания и представения, че трябва да стигнем до реалното изпълнение и мониторинг, за който вие казвате. И тъй като лично мен като човек на науката и най-вече работещ с спътникова информация, която е измерима, количествена през цялото време, ми се искаше да намеря количественото измерение, действително колко са здрави почвите, къде са здрави почвите, къде не са здрави почвите и съответно какво трябва да се направи, за да станат по-добре. В смисъл тяхното състояние да се подобри. Влязе в една от работните групи, разделиха ни на няколко работни групи и аз съм в работната група, която е така наречената, грубо казано, reality check. Тоест ние трябва да провериме какво имаме налично в момента в Европейския съюз. Точно на такова упражнение сме, грубо казано, в момента. Какво трябва да имаме като инструменти, за да имаме такъв мониторинг, т.е. какви допълнителни инструменти трябва да се създадат, за да имаме този мониторинг, който би позволил мониторинг на почвите в целия континент, не говорим само за България, и съответно колко ще струва това. За в момента, за съжаление, пандемията ни накара да преоценим по много радикален начин нашите ценности. В известна степен видяхме колко лесно се разпадат пред очите ни някои от тях. Така че, за да може да преследваме една такава мисия като здраве на почвите, трябва задължително да убедим по някакъв начин крайния потребител, и не само крайния потребител, но и земеделския производител, че това е от съществено значение за бъдещето на нашата планета и включително за нашето не само оцеляване, а просперираме. По темата разговаряхме и с Валентина Василионова, която е член на Националната контактна мрежа по програма Хоризонт Европа. Ситуацията, в която ни се наложи да живеем дори в последната една година, ни предизвика и ни изправи лице в лице именно с
най-последната необходимост и възможност да си преосмислим нашият начин на живот и системата ни на живот като такъв, което е се се из, така се разгръща в както по отношение на биосферата и опазването на околната среда с въздуха, водата, почвите, храната, така с социалните ни, с социалният ни стандарт и начин на живот. Трябваше да го преосмислим с тази дистанция. Трябваше да разберем колко ни е важен дигиталният преход и цифровизацията, в това число и на селските райони. И защо е важно за селските общности да разбират всичкото това, важността. И естествено, икономиката, нашият начин на живот по отношение на икономиката, защото това, което всъщност, на което бяхме преподложени, е именно конфронтация с сега съществуващия икономически модел и необходимостта от неговата промяна. Амбициозните цели, поставени в зелената сделка, имат нужда от сериозна подкрепа от страна на науката, за да станат измерими с възможностите на различните икономически сектори. Стана ясно, че хранителната верига е изключително важна за нашето съществуване. Да, дадохме си сметка, че по тази хранителна верига земеделците са изключително важни като произвеждащи нашата храна. А наравно с тях стана ясно, че съществува и още един субект в този процес, а именно работниците в земеделското производство. Сезонните работници, както ги наричаме, станаха критично важни не само за нас в България, но и за цяла Европа. Тук си позволявам да обърна специално внимание за сезонните работници, защото една голяма част от българските работници в земеделието са сезонни работници. Не само наети, но също така и представители на семейните ферми, доколкото сектора е сезонен, разбира се. И така, и значи в тази ситуация, в която ние живеем днеска, трябва да мислим как да си подредим по нов начин хранителната верига, хранително-вкусовото производство, земеделското производство и как то да отговаря на новите предизвикателства. А новите предизвикателства, те много отдавна са пред нас. Ние забравихме, че не ги забелязваме. Просто сега стана факт, че няма как да не ги забелязваме. Промяната на климата, което доведе до засушавания и до наводнения, проблемите с водата, проблемите с почвата. Валентина Василенова обясни как ще функционира програмата и каква е нейната структура. Хоризонт Европа разполага с три стълба. В единия стълб имаме целенасочена работа по високи научни постижения, които трябва да решават конкретни въпроси от нашия живот, от нашата система, в която живеем. Пак казвам, и икономика, и екология, и социални въпроси. Следващият, вторият, така голям, да кажа, стълб в тази програма се казва глобални предизвикателства, конкурентоспособност на европейската промишленост. Там са насочени, там, всъщност там попада и нашата задача, нашето поле на действие. Но с този втори стълб Европа си дава шанса и възможността и задачата да стане така водещ икономически лидер в световен план, в глобален план. И третият стълб, за който стана дума вече, то е иновативна Европа. Този трети стълб, иновативна Европа, е призван пък да ни преведе през всичките предизвикателства, свързани с дигиталният преход, с така, цифровизацията. Разговорите ни за програма Хоризонт Европа продължават и в следващото издание на рубриката Агротема.